Приближава ли се България до Шенген? За това ще си говорим в следващите минути, заедно с колегата, журналист, кореспондент на Клуб Z в Брюксел, Момчил Инджов, който е на пряката ни линия. Здравейте, господин Инджов. Добро утро. Има ли повод за радост след новината, че Нидерландия ще ни заяви голямото си да за влизането в Шенген? И задавам така въпрос, защото Австрия все още обаче не иска да ни допуска до Шенген, дори поставя и допълнителни три условия. Вижте сега, всяко постепенно приближаване е добра новина. Тоест, всяко да означава едно постепенно приближаване. Сега, Нидерландия, чисто технически, не е казала голямото още своето пълно да. Това може да стане в петък. Как може да стане? На 15 декември правителството го реши на свое заседание. Така. И то по задължение уведоми парламента. Това е задължение по нидерландските закони. Сега в петък, може би, се очаква парламента да се събере. То може да вземе отношение по въпроса и дори теоретично може да каже не. Това обаче не се очаква, така според наши сведения, според сведения идващи оттам, тъй като крайно дясната партия на Херт Вилдерс, която спечели изборите, тя няма мнозинство. Вижте, там е много фрагментирано всичко и в 170 членната долна камера на парламента, защото в Нидерландия има и сенат, нали, да не си помислите, че имат парламент по-малък от нашия, той е двукамерен. Говорим за долната камера, тя от 170 души, 170 депутата, а партията на Херт Вилдерс има едва 35 места, разбирате ли, това прави, даже не знам дали една пета прави, 35 по 5 е 175. Знаем, че социалистите на социал-демократите на Франс Тимерманс, доскорошния еврокомисар, са на наша страна. Може би и Рюте ще бъде на наша страна. Има много причини. Една от тях е, че иска, евентуално той не изключва да се кандидатира и за генерален секретар от НАТО. Му трябват гласове от всички страни членки. Да. Там трябва и като обобщим всичко това през тази математика. Същевременно, парламента може да каже и да и не, но същевременно парламента може изобщо да не се занимае с този въпрос. Това също е възможно по закон, което означава, че остава нещата така, както е решило правителството. И лично аз се надявам именно това да стане и това е най-доброто. Все пак една крачка се доближаваме до Шенген. Кога, господин Инджов, всъщност да очакваме развоя на събитията? Ключът за влизането ни в Шенген, сякаш го виждахме да се появи в началото на декември. Тогава трябваше да има едно гласуване. Сега в чисто европейския план на начина по който се гласува и се взимат тези решения, можем ли да посочим времеви период? Ами може да стане и днеска, защото днеска е последния съвет в формат министри. На енергетиката, мисля, че беше ли. Тоест, възможно е те да бъдат упълномощени вече от вътрешните министри да подпишат. А може да стане и на една обикновена писмена процедура без свикване на съвет, както не веднъж е правено. Може до края на годината всичко е възможно, като започнем от днеска. Тоест, да. От вчера и вчера може да бъде. Тоест, да не разсъждаваме през нашата си призма тук. Задават се празници от 22 сега в петък нататък. Каквото било. Празниците са си празниците. Едва ли сега, нали, не може да очакваме на 24 или 25 декември да ги свикнем. Да, но ако не стане днеска, нали, може да е на 26 и на 27 декември. Но до края на годината все още стои на масата този процес, който точно, може да бъде завършен. Също, който може, да, теоретично да бъде завършен с евентуално с най-вероятен резултат, който може да завърши е приемане по въздуха в Шенген, частично приемане, което да бъде в сила, да влезе в сила от началото на март месец. За съжаление, явно няма да стане през лятото да прекосим границата с Гърция с 120 км в час, както мечтая и аз и много други хора. Точно това исках да ви попитам. Всъщност, дори да бъде завършен този процес, по-скоро той ще бъде завършен наполовина с първа фаза въздушно пространство и после ще говорим за сухопътни граници някъде там през 24-та. Да, миналата седмица говори по някои от телевизиите, говори Милен Кирмечиев, той не е опитен дипломат. Да, той тази сутрин не е заявил подобния сценарий в Здравей България, да.
Да, той е доста така запознат човек и по-запознат от нас, от всички нас. Така че остава да се надяваме. Но пък и това е нещо, защото, как да ви кажа сега, има хора, които си пътуват със самолети и не е лошо. Сега като качваш се на самолета в Брюксел, слизаш в София и направо излизаш. Ами, дай Боже така да стане, надяваме се. Но ще влезем един ден, ще влезем в Шенген, приближаваме се. Нидерландия имаше... Проблемът е, важното е, че няма да бъдем разделени с Румъния. Вие знаете, че Нидерландия беше против нас, но беше за Румъния. Да, защо това е важно за нас? Защо е важно да не излизаме от този пакет с Румъния? Защото заедно с Румъния можем да бъдем по-силни. Винаги е така. Ако двете правителства се договорят, а те вероятно, то е ясно, че те непрекъснато контактуват, нали, това го каза и премиерът Денко, винаги могат да предприемат някакви съвместни стъпки в своя полза. Не става дума за съдене на Австрия, нали, както се заканва Румъния, това до нищо няма да доведе, така лично по мое мнение. Но, например, каква стъпка би могла да се направи, ако Австрия изведнъж вземе да реши да влиза в НАТО? Австрия, знаете, неутрална държава, но те и Швеция и Финландия бяха неутрални. Швеция специално наруши този... реши да се откаже от 200 годишния си неутралитет. Остава сега да получи подписи от Турция и от Унгария. А, сега като говоря за Унгария, вие знаете, че Унгария сега пък ни заплашва свето, но ние този въпрос бързо ще го разрешим. Премиерът Денков обясни в Брюксел през седмицата на последния Европейски съвет за годината, че ще отстъпим тук за таксите, че по-важно е Шенген от нещо, което не е, няма толкова фатален ефект. Тоест, това не е чак от такава първостепенна важност. Шенген е по-важен. Не е нещо неизбежно. Има начин да се действа. Надяваме се да няма вето от Унгария, макар че вие знаете. Вие виждате ли Виктор Орбан на какво е способен. Той е непрекъснато с действията си спъва Европейския съюз. Дали ще по преговори с Украина, да, дали забелязват се такива процеси през последните седмици. Искам само да ви върна на Австрия и да се задълбочим там в тези три условия, защото Австрия наистина продължава да има твърда позиция против влизането на България в Шенген към момента. И на Румъния. Говоря, в случая споменавам България, защото говорим за нас. Понеже Нидерландия ни разделяше за това, нали, да не е помисъл някой, разбрах че ви. Фаворизира някой. Разбрах ви, да. Три условия има там. Едното е трикратно увеличение на мисията на Frontex. Какво мислите вие по отношение на това условие? Изграждане на ограда между България и Турция, за което ще получим подкрепа и отделни страни членки на Европейския съюз. И третото всъщност беше условие за мигрантите, срещу което доста подскочихме, образно казано го заявявам. Като казвам подскочихме, имам по-скоро предвид това, че в европейски план и с споразумение този въпрос би следвало вече да се приема за уреден. Ами вижте сега, всяка държава първо да започва с това, че... Дъблинското споразумение, нали така, не греша? Да, но по принцип за взимане на решение за влизане в Шенген все още съществува изискването за пълно единодушие, което означава, че всяка държава, така грубо казано, може да си разиграва кон и да прави каквото си иска. Ето виждате какво прави Австрия, тя казва, че Шенген не работи. Виждате какво прави Виктор Орбан, нали, постоянно. Така че, но след като на този етап го има изискването за единодушие, ние трябва да се съобразяваме с него. Сега, по повод изискването на Австрия, ще си позволя да цитирам поета Вапцаров, част понакуцвам в теория. Но пък чета най-редовно, и вие го четете, и не само ние с вас. Най-редовно, това съм го казал не веднъж и пак ще го повторя, най-редовно стават гонки между полиция и бусове с мигранти в България, нали така? Някои ги ловят дори във вътрешността на страната. Да, и журналистите все питаме, ама как така, никой не е разбрал, за да ги хванем в София, в центъра на София. Точно така. И за да са толкова чести случаите и за да стига толкова далече, извинете, дори децата се досещат, че тук има хора от властта, които им помагат. Това ние с вас не можем да им помогнем. Не сме в състояние. Аз си мисля, че аз ако съм,
Примерно аз ако се хвана с това нещо, повече от петима едва ли ще прекарам. Не съм в състояние, нямам този капацитет, нямам тези способности, нямам тези връзки. Това е едното нещо. Другото нещо е, че Австрия все пак е... знаете, че всички знаем, че мигрантите не искат да престояват в България. Всички отиват по-назапад там, както има един хубав руски израз, там където мирише по-вкусно, там отиват. И където дават повече пари, където се живее по-добре. А Австрия е най-близката страна от западноевропейските. На практика Австрия е граница между Запада и Изтока на днешна Европа. Нали, до там са по-бедни страни като Унгария, като Чехия, там вече започва Австрия, Германия, Швейцария наблизо, която също е между другото Шенген и там също лесно може да се влезе. Така че и Австрия по някакъв начин си има своите основания. Друг е въпроса, нека да не забравяме каква партия на власт в Австрия и да не забравяме една външна министърка от тази партия, носеща фамилията на една знаменита марка ски, Карин Кнайсъл се казва. Преди 2 или 3 години беше, когато се омъжи, кой беше гост на сватбата и кой и какъв скъп подарък ни направи. Вие си спомните, вероятно, нали? Да. А, така. И сега тя същата министърка, госпожа Кнайсъл, се пресели в Русия и нали, започна да говори колко хубаво било на село, че напомнило. И това го има. И също, вижте, всяка държава по някакъв начин си решава вътрешните проблеми. И пак да повторя, докато го има изискването за единодушие, вече всеки може да използва. Това е положението, за голямо наше съжаление. И ние трябва да се съобразяваме. Това, кое е нашата контра, е това. Евентуално, ако Австрия пожелая да влиза в НАТО, да ги блокираме. Но за сега поне не са заявили желание. Макар, че скоро ще го заявят по начина, по който Русия се държи. Вижте, искаше да отдалечи НАТО от себе си, а само го приближи с 1300 км в граница с Финландия. Нали така? Само искам да ми кажете тук в цялата тази сага покрай Шенген, която сага продължава много години, но да се концентрираме на последната една. Имат ли заслуга в момента управляващите? Защото знаете, че чисто политически се яхва темата и в някаква степен в изявленията на политиците, независимо от коя страна са, дали опозиция или мнозинство, се правят опити за трупане на дивиденти. Ако трябва да погледнем трезво картината... Естествено, вижте сега, всеки управник, в която и да държава света, било в Германия, било в Франция, било в Австрия, не и България на изключение, естествено, че ще трупат дивиденти. Сигурно имат някакви заслуги. Такива неща обикновено се разбират години по-късно, когато излизат някакви мемуари или чрез публикации в определени западни издания, например в Политико, което е един вид, това си е официозът на Европейската комисия, изобщо брюкселският официоз. Според мен имат заслуги абсолютно всички, които преговарят, но ние не преговаряме от вчера за Шенген, ние преговаряме вече колко? 10-12 години. Така е, да, затова казвам, че сагата продължава години. Значи заслуги имат всички тези, които са били на власт през тези 12 години, защото всички тези хора по някакъв начин, искам и се да вярвам в това, а и съм убеден, че ни приближават към Шенген. Аз не мога да не го допускам, че някой иска да ни отдалечи, че някой български министър ще работи против влизането в Шенген. Все пак това е нещо различно от еврозоната. Еврозоната има противници, нали, защото това е една последна степен на интеграция. Докато, извинете, влизането ни в Шенген дори на Русия е изгодно. Дори, защото по този начин ще се пътува. Вие знаете добре, че българска виза не важи за шенгенските страни, да. Но визите на шенгенските страни важат за България. Това е един вид асиметричен режим. Тоест, ако някой има издадена виза от Франция, която е шенгенска, но той може да дойде с нея и в България. Така че, деца, вика, и това е изгодно дори на Русия влизането ни, да, в Шенген. Нали? Благодаря ви много, господин Джов, и благодаря много за това, че припомнихте тази история с австрийската външна министърка от 2018 година за сватбата й. И всъщност да кажем на нашите зрители, защото не дадохме подробности, всъщност излезе информацията тогава, че Владимир Путин е официален гост, че е танцувал дори с булката, казашки, да, е подарил и така нататък. Не ви разбрах, извинявайте. Много скъп подарък и беше направил. Да. Благодаря ви, господин Инджов. Хубав ден, светли празници на вас, които предстоят. Живи и здрави, до година да се видим отново и да се поздравим.
Защо не? С това, че сме вече с една стъпка, с един крак вътре в шенгенското пространство, говоря за въздушното ни пространство, защото най-вероятно по сухопътните ни граници ще трябва да изчакаме за Шенген. Сега,